Здравейте, мили хора! Заснемам този клип по повод предишния клип, който беше разходка до град Пирот в Сърбия. Бях ви разказвала за един магазин, който се казва ето така, Мармил. Това е голяма верига сръбски магазини и ние винаги пазаруваме там, когато отидеме. Не само там, де. Бях обещала да ви заснема клип какво сме купили от там при някои от нашите посещения, след което да ви дам калкулирана цена, колко ни е излезнал пазара. Сега започваме с неща, които сме взели от самия пазар, не точно от магазина. Това са тиквени семки. От един определен човек си купуваме всеки път. Половин килограм орехи. Значи цената е 17 лева български пари за 1 килограм. Тук имаме половин килограм. Това са червени боровинки, пак от същия човек. Така, продължаваме натам. Това са сини сливи, обаче изглеждат много сочни. Съжалявам, няма да отварям пакета, но да ви кажа, са много хубави. Това, което ни е любимо, освен орехите, са специални домашни лукумчета в Бабушница. Това е село, което е близо до Пирот. Се произвеждат. Едно такова пакетче тежи много, а лукум е изключително крехък и мек. Вкуса няма нищо общо с нашите българските и са изключително вкусни. Миналия път взехме за проба един пакет, но те се размножават пакетите след всяко ходене и хоп, станаха два, понеже ни хареса. Този е ягодов, този не знам, ще го тестваме, не знам с какво е. Това взехме от този човек. Общата стойност беше нещо от сорта на... Само секунда. Горе-долу. Да сметна колко горе-долу. Някъде 30 лева. Грубо 30 лева всичките тези неща. При положение, че орехите по принцип 20 лева има килограма, човека дава отстъпка на 17 лева килограм. Да, гордо, да имате представа. Продължаваме натам. Сега, от магазин Мармил си купихме на промоция салфетки. Ето тези. 3 пакета. Аз така ще ви ги подреждам, вие ще гледате. Третия пакет явно го е хванала липсата, няма го, както и де. Взехме мандарини. Ето тук ще ви снимам. 230 динара. За килограм 644. Сега да ви кажа, 60 динара са равни на 1 български лев, за да може да се ориентирате. Значи всички тези мандарини грубо излезнаха към 4 лева. Ето виждате, килограми 700 близо за 4 лева от магазин Мармил. Ето така ще ви снимам пак табелата. Така, взехме брашна, които са специално за палачинки. Това са си сръбски брашна. Едно излизаше около 1 лев и 10 стотинки. Взехме 2. Така. Да има за палачинки. Взехме ето това глада. Немско е. Излезна 2 лева български пари. Значи не ви казвам динарите, а директно го смятам в колко български лева е. Нарочно не казвам евро, защото още не съм свикнала. Продължаваме натам. Това са си техни финни овесени ядки. Около 1 лев и 10-20 стотинки излизаха, което е добра цена. Тук на промоция, примерно в Lidl, са 1 лев и 80 стотинки. Това е лев и 10. Така. Тези бисквитки лев и 10, лев и 20 лева. Овесени са. Водят се екологично чисти. Ще ги тестваме. Взехме 2. Едното е с тези, забравих им името. И такива с шоколад. Шоколадени. Така. Продължаваме натам. Това е кукурузено брашно. Това е царевично брашно. Може да си панирате черен дроб с това брашно. Плюса е, не ползвайте бяло брашно, защото много лесно изгаря, когато се сложи в мазнина. Препоръчвам, ако пържите черен дроб, да използвате
царевично брашно в комбинация с галета. Може да си сложите вътре черен пипер и става уникално. Също за риба опитайте, когато пържите риба, да си сложите царевично брашно. Вкуса няма нищо общо с панировка с бяло брашно. Така, взели сме 2 пакета кърпички, техни сръбски кърпи. Около 1,20 струваше едно пакетче. Виждате, 2. И като видим изгодни неща, взимаме. Сега това са някакви бисквитки, детето си ги взе. Честно казано, не знам каква е цената. Изпуснала съм. Така, бисквитки. Това са луксозни бисквити, между другото. Взимали сме ги от Ниш. Уникално вкусни. Ето на тая марка. Запомнете я. Взели сме 3 пакета. Ето тук, вижте, много са вкусни. 2 лева български пари. Ама като ви казвам, че са вкусни, много са вкусни. Ето така. Така, първата торба приключихме с нея. Продължаваме натам. Някакви крупанки. Пак 1,20 лев, 1,30 лев. Не мога да кажа със сигурност. Не е от най-полезните неща за тест. Сега това, което ми беше много интересно. Помбер. Така обичания помбер от всички дечица. Тук при нас на промоция 1,70 лев, 1,80 лев. 1 лев и 10 стотинки струва това помберче там. Трябваше да взема повече, обаче другия път. Така, рексонка, цената не беше нещо, кой знае какво, спрямо българските беше 4 лева. Така, както знаете, ето такива закуски има в България. Ето ги. Това си е типична сръбска закуска. Виждате кафявите, белите топчици, 1,90 лев на промоция. Имаше и по-евтин вариант, само с кафяви, като грамаж. Вижте, има витамини. И сега като грамаж, момент, всичко си е в срок. Може би някой ще ме пита да не им изтича срока. 250 грама. Изглежда много хубаво. Хималайска сол. Това не беше на промоция, беше 4 лева. Както знаете, е много полезно тази сол, която е непреработена, да се купува, защото е богата на минерали и на много витамини. В бялата сол са извлечени. Това е малко по-скъпичко, 5 лева. Зелени маслини. Взех си ги. Като отидем там, предпочитаме сръбски неща да взимаме. Просто да се потопиме в духа на Сърбия. Ето я пак тази марка, запомнете, Джафали, не знам как се чете. Това са бисквитки, наподобяват нашите милки, които са около 3,40-3,60 в България, а тези излезнаха 1,92. Едно сме взели. Така, това мляко също го запомнете. Това не е ариан типичен, какъвто има в България. Това е планински йогурт. В началото, като го вземете, може да ви се стори много гъсто. То е между мляко и ариан, нещо средно. Когато го пих за пръв път, ми беше много странно. Защо е толкова гъсто? Те там ариан нямат. Те пият планински йогурт. Много е вкусно. Един път го опитах. Беше странно, обаче след това вече стана ми любимо. Продължаваме натам. Опитайте го. Има го навсякъде в Мармил. Аз малко говоря така повече, но това е положението. Това са на Йоткер бакпулвери. 7 бройки излизаха 2 лева. Значи, едно пакетче бакпулвер в България на доктор Йоткер е 50 стотинки. 25 цента. Докато тук 7 броя за 2 лева, това е топ цена. Мислех, че има някаква грешка, но не, няма никаква грешка. Изгодна. Там подправките са много изгодни. Сега ще видите. Аз винаги взимам. Вече няма къде да ги нареждам и почвам да бутам. Така. Ето тази марка. Подправки. Моравка. Мисля, че моравка. Звучи като мравка. Това са си сръбски някакви. И сега какво е впечатляващото? Цената им върви от някъде 25 стотинки
български пари до 50 стотинки едно пакетче. Дафиновия лист, тук върви лев и нещо. По-високите класове, лев и 70 сме ги взимали. Ето черен пипер, 50 стотинки някъде. Много им е хубав, ароматен. 20 грама. Ако питате за грамаж. Понеже обещах да ви снимам видео миналия път. И сега ходихме. И така, този копър също го запомнете на бранда Моравка, защото придава уникален вкус на ястията. Много, това го купувам за трети път. Така, това е сух чесън. Пак много добри отзиви. Дама бе, въобще на тая фирма купете там всичко. Това е канелата. 50 стотинки. Тук знаете в България са скъпи канелите. Това е 20 грама. Много ароматна, много хубава. Ето две. Аз задъних шкафовете с подправки. Имам си още, но като отида си купувам. Ето пак копър съм си взела. Така. Сега продължаваме натам. Имаме 3 кисели млека на тази тяхната марка. Milky House. Това си сръбски. Хубави си млеката. Тествайте ги. Ето. Хоп. 2. После накрая ще ви кажа цената. Хоп. 3. Третият пакет салфетки. После ще ви снимам отгоре да видите колко неща са. Това тук е грищче. Детенцето ни си избра грищче, пак на Моравка. Това си типични сръбски продукти. Няма какво да ви лъжа. Сега тук има шунчица, много хубава, обаче е в плик. Това е цял пакет. Съжалявам, с една ръка действам. Е така ще видите, дано да не ви се дояде. Ето шунчицата. Пакетчето, така като се вдигне, си тежи. Тоест, добре са напълнили. Сега, пак нещо впечатляващо. Ленено семе, което е смляно. Струва 1 левче. 100 грама, 1 левче. Това е. Ето ви, вечки. Ако си правите овесена каша сутрин с ленено семе, с чия, с орехи, с канела, с там прасно мляко, така, банани, ето го. Отидете и купете. Продължаваме натам. Това е техен сръбски сапун. Мисля, че сръбски. Имаше едни, които са от Словения или Словакия или... Не мога да се сетя. Тук, честно казано, не мога да хубаво да го погледна откъде с тия сапуни. Запомнете бабката, която се къпа във вана. 70 стотинки български пари. Две сме взели. Много интересен мирис имат. И сега моите любими сапуни, т.е. не само моите, на цялото семейство. Ето, Лахор. Бебешки. 0% алкохол, парабени, силикон, изключителен аромат, изключителна пяна. Значи, за чувствителна кожа стават за дечица, стават за възрастни. Вече не знам колко хиляди пъти купуваме и аз спрях от България да купувам. Специално си ходиме и си взимаме. Не мога да погледна. В смисъл, не си спомням откъде бях. Така, не са сръбски, обаче цената на един е някъде около 1 лев български пари. Ето вижте, тук съм взела и такъв, станаха 3, тук има антибактериални и цената си е една и също. Единия вариант беше 70-80 стотинки, другия вариант е левче. Тук някакво сладкище за тест, барче не сме го опитвали, ще го видиме. Така, това има е промоционалната брошура Мармил. Ето. Така, нарочно исках да ви покажа цените. Горе-долу Чиломил, виждате. Хора, отидете си там на пазар, идете на сладкарница, обиколете си магазините на Мармил. И има доста изгодни неща. Смисъл, не ви казвам, купувайте абсолютно всичко. Сверявайте цените. В началото ще ви е странно, докато обръщате левове в динари и така, или евро
в динари, но запомнете основното, 1 български лев е равен на 60 динара. Тоест, 600 динара са 10 български лева или 5 евро. Аз по този начин. И втората част на клипа, понеже ми прекъсна ми клипа. Сега, най-вероятно ще се почудите каква е цената за всичките тези покупки, които съм наредила по земята. Не редете храна по земята, неуважително е. Но аз за да ги покажа и да ги заснема, така, всичките тези неща, като изключиме тези от пазара, които са 30 лева, тези другите излезнаха 90 лева, което е доста добре. Ще си имате за доста време. Вярвам, че съм ви била полезна. Посетете Пирот, посетете Мармил магазините и споделете мнение. Благодаря ви, че изгледахте моите клипове. До скоро!